Ебро е техника за рисуване върху водна повърхност с тюркско-ислямски исторически корени. При нея творецът никога не знае как точно ще изглежда бъдещата му картина. Има само най-обща представа за композицията и цветовете й. Това изкуство е открито още в древни времена. Днес много от нашите деца вече го познават и смело изразяват емоциите си не върху лист хартия, а върху вода. Нужни са цветни бои, специален воден разтвор и лист хартия. Най-често се рисуват цветя, аз обаче правя просто слагам и очертавам колко да стане шарено и да ми хареса на мен. Техниката се използва за украса на стените в домовете, на бюра, дори по възглавници и завивки на легла. Ебро може да се види и върху керамични и порцеланови съдове, върху уникални поздравителни картички. Еми ето сега отпечатва. Ето тя решила, че е готова и сега ще видите как ще стане. Давай. А хартията и тя ли е специална? Обикновени листи. Ето. Готово. Едно от най-предпочитаните изкуства сред децата е и водното пластене на вълна. Тази техника е традиционен български занаят. Нужни са вълна, топла вода и сапун. След това започвате да перете. Същността на техниката е оформяне на фигури чрез степване с ръце. Малко вълна се накъсва, потапя се във водата и се притиска, започва да се върти и се получава топче. След това то се измива от сапуна и го оставяме да изсъхне и е готово. Съществува и сухо пластене на вълна, нарича се още иглонабиване. Допълнителните материали са игла и подложка от дунапрен. Съединяването на степани фигури и отделни елементи се прави с помощта на иглата. А за да сте уникални с творението, трябва да добавите доза въображение. Взимам тази вълна, поставям я на мястото, където искам да застане и започвам да набождам. Така се спластява и застава на мястото, което искам. Брошки за дамите и кълъфи за мобилните телефони на младежите са малка част от оригиналните идеи на децата от Лятна академия Бистра и Галина. Ебро, пластене и иглонабиване – старите нови техники на приложното изкуство, които могат да върнат децата ни десетки години назад, за да възродят забравените занаяти на дедите ни.